Краят на един живот е една възможност да погледнем от разстояние на него. Ако ние носим мъдростта в себе си, би трябвало непрекъснато да поглеждаме на себе си и на живота си отстрани. Много рядко го правим. Краят на живота не е край на живот. Регресията, проведена добре, разширява представите за човека. Кой е той? Откъде идва? Какво е постигнал? Какви слабости има? Каква е неговата карма? Ориентиране за това, кои са хората край нас, защо са те край нас, каква е мисията им, с какво ни помагат. Няма нито един враг, който да пречи. Може да се навлезе в невидимия свят. Отвъдното е част от световете. В един момент човек се замисля и се казва, какво представлява този свят. Целият свят може да бъде събран в една човешка душа. Но той е невидим свят, в него пак сме ние. Пак има образи, характери, проявления. Светът е някъде около земята на отвъдното, но не е на самата земя. Не е в центъра на земята. Блясък, решението ти идва като от нищото. Интуицията е пробив в информационния поток на ума. Интуицията е шепотът на Бога. Ние Бога можем да го търсим извън себе си. Много трудно ще го намерим. Ако го търсим само в себе си, пак няма да го намерим. Между отделните превъплъщения, там е и ключът към висшия разум. Слава Севрюкова казваше, ако аз достигна до Бог, той ще ме изпепели. Има ограничения. И по-добре да стигнем до някъде. Съзнанието е това, което ни държи тук в този свят. Подсъзнанието е онова, което стои дълбоко стаено в нас. Информационната банка на миналото. Свръхсъзнанието. Вече най-висшата форма на информация, която е свързана както с настоящето и миналото, така и с бъдещето. Здравейте! Добре дошли в необятното. Аз съм Живко Кръстев и се радвам да ви посрещна в пространството, където търсим отговори на въпросите отвъд ограниченията на ума. Може да ни слушате също в Spotify, както и да подкрепите канала в Patreon. Ако все още не сте се абонирали, направете го още сега. Така ще получавате всяка седмица вашата доза вдъхновение. Вълнувам се, тъй като предстои да споделя с вас една много специална и дълго очаквана среща. Предстои разговор, от който ще научим много за себе си, изследвайки времето, пространството, отвъд видимото и невидимото. Днес ви представям един от най-големите български изследователи на паранормалното у човека. Автор на 20 книги, повечето от които са посветени на българските феномени, като Слава Севрюкова, Дядо Влайчо, Преподобна Стойна, Любомир Лулчев, както и книги с информация получена по време на регресии. За мен е истинска чест и удоволствие да ви представя тази светла и ярка личност в нашето студио. Радвам се да посрещна Христо Нанев. Здравейте! Здравейте! И на мене ми е много приятно в тази младежка духовна среда. Ако позволите, бих искал в началото на нашия разговор да ви върна към вашите младежки години. Как се зароди в вас този интерес към регресията, към животът след смъртта? Има ли събитие, което ознаменува това ваше търсене? Човек или го носи в себе си, или го няма. Ако от дете не е пробуден този пламък към неизвестното, към непонятното, много обичах като дете да гледам звездите. И когато отправях поглед към небосклона, потъвах в него, оживявах светове и се питах какво има там. Дали са пустота сред този блясък, какво се крие, и сработваше фантазията. Имам фантазия, определено, и винаги съм пътувал в и съм разчитал от край време сънищата като послания. След време се оказа, че някои сънища носят предсказателски послания и те ме ориентираха за срещи с изпитанията. Едни от най-големите изпитания бяха предсказвани чрез сънища. В един момент човек се замисля и се казва, какво представлява този свят?
особено когато се срещнах и с хора, които владеят до съвършенство умението да пътуват, ама реално, не като фантазия, в миналото, в настоящето и бъдещето, тогава престанах да се чувствам толкова самотен сред този особен свят и много е важно да срещнеш души, които ти импонират, сродни по дух души. Това е награда от небето и срещите, примерно с Слава Сиврюкова, ми приобърнаха живота, изцяло се отдадох на търсенията си, вече бях провел някои регресии, но самите натрупвания, контакти с феноменалните личности, които пред тях огасва представата за време, защото свободно пътуват назад в миналото, виждат и съдбата. Губи се чувството за това, че ти ковеш съдбата си, когато те ти казват всичко е предначертано и просто влез, впиши се по-добре в този свят. А как да се впишеш? С доброта, с смирение, с любов. И тогава се отварят вратите. Е, съвсем накратко това. Когато отваряте тези врати към отвъдното, това носи ли удивление се още за вас? Научавате ли нови неща? Винаги, винаги. Не само към отвъдното. Отвъдното е част от световете. Врати към паралелните вселени, врати към други форми на живот. Може би точната дума е не врати, а портали. Портали, защото регресията е един преход за пътуване на съзнанието към стаеното дълбоко в същината на човека. А там има такива дебри, такива пространства. Целият свят е събран в, може да бъде събран в една човешка душа. И когато навлизаш в регресията, ти почваш да разкодираш проблемите й. Разкодираш с нейно съучастие. Не ти, тя го прави. Ти просто я посредничеш. И в един момент човека научава много неща за себе си, които не е подозирал, че това се таи в него. С други думи, може да се навлезе в невидимия свят. Но той невидим свят, в него пак сме ние. И в този невидим свят пак има образи, характери, да, проявления, които са не винаги алтернативи, но и продължение на нашето аз в други времена, в други ситуации, в други народи, в друг пол понякога. Всичко това обогатява неимоверно. Ние, разсъждавайки върху събитията около нас в измеренията време, пространство, често поглеждаме нагоре, когато говорим за отвъдното. Но къде се намира то? Това е един голям въпрос. Измерението на отвъдното още никой не го е разкрил, иначе можехме да го похитим дори в нашето неразбиране към него. И по-добре, че има ограничени прегради, защото един много извисен свят, ненакърним от все още и надявам се и за бъдеще от човешките страсти, вероятно измерение, вероятно друго пространство. И тук, когато търсим локацията на света на отвъдното, трябва да се обърнем към големите капацитети, като Ванга, която казва, че светът е някъде около земята на отвъдното, но не е на самата земя, не е в центъра на земята. При всички случаи се касае за друго измерение, в което след като приключи съществуванието, полевите структури, това е научното название на душата, които оцеляват, поемат натам. И там вече започват едни изживявания. Краят на живота не е край на живота. Краят на живота е продължение на съществуванието в друго измерение. Физическата смърт. Физическата смърт е продължение. Нали, това е една парадигма, която навлиза все повече. Защото масово съществуват страхове. И най-големият страх е този от смъртта. Защо се страхуваме? Защото
Той е един вроден страх. Това е страхът за самооцеляване. Второ, това е един насажден страх. Чрез него ние можем да бъдем манипулирани. Така е. И двата страха играят. И двата страха играят своята роля, но осъзнатостта за това вече променя. Страхът вече не е страх, когато го осъзнаеш. Ти можеш да... не да го направляваш, ти не можеш да го направляваш, но можеш да се ориентираш в нещата по-добре. Защото усещането за това, което си говорим, за това продължение, ако се върнем назад в исторически план, то е давало на народи и на цивилизации голяма сила и голяма власт. И дори са се надмогвали и реализирали, преодолявайки страха от смъртта. Примерно, траките са били убедени, че съществува прираждането. Българите, старите българи, не казвам прабългари, ние сме едни българите и сме много стари, прабългарите са младите българи в сравнение с древността на названието българин. Те също са били убедени, че животът продължава. И когато излизаш в една битка срещу един суеверен човек, който са му насадили в главата, че това е краят, и оттам вече всичко свършва, ами ти си като Бог пред него. Нали? Ти няма да се оплашиш от смъртта, ти ще победиш. Това са едни извечни така проникновения на човечеството, търсения, ограничения. Идва периоди, когато настава битка срещу това, примерно християнството, със съответните събори, когато се изключва представата за повторното появяване на душата след смъртта тук на земята, но това става чак 7 век. Мнозина знаят за Константинополския събор, но представата за прераждането става ерес едва 7 век. До тогава са говорили все още за прераждане. Тоест, когато християнството се институционализира и започва да обслужва властта, е много удобно да се ограничи силата на човека, за да бъде подвластен и да се манипулира по-добре. Все пак живеем в глобални времена. Все пак ние сме отворени към различните религии. И това е едно голямо благо. Ние не го осъзнаваме. Не можем да бъдем вкопчени, ограничени в едно русло. Ние виждаме будизма, индуизма, другите течения, вярвания, които дават една друга представа. Това не значи, че нашата е по-лоша. Не, ни не е малко. Но да имаме познание за историческия опит на човечеството и за това, че една догма, едно статукво, всичко това е във времето. След време може да се разпадне и да се променят нещата, а тая промяна вече довежда до още по-големи разкрития и дори изменения в тенденциите на развитие на човечеството. Ние вървим точно в такъв период сме сега. Всъщност Слава Севелкова говори за този период и предрича, че ще има обединение на всички религии точно на Земята така. В далечно бъдеще. Да. Ще поговорим малко повече за бъдещето след минути. На мен ми се иска да се върнем точно към историята, за да видим какво ни дава регресията като информация за историята на човечеството. Това в моите... Това, което четем в учебниците... Да. Може ли да бъде съпоставено с информация, която е събрана от различни хора, защото по света се правят много регресии? Да, знае. Да. И в България напоследък все повече. Да. И трябва да кажа, че тези домогвания до историческите отсечки, които са се разкривали по време на регресия, са били инцидентни. Никога аз поне не съм търсил светлина от дадена епоха, защото го искам това или то е самоцелно. Не, това са спонтанни навлизания в съдбата на човешката същност, която пътувайки, възстановявайки изживявания от миналото, а човешката душа е един огромен склад, информационен склад. И тогава, когато сме навлизали в съответната епоха, на мен ми е било много интересно да съпоставям общо известната история с някои неизвестни моменти.
Това са нюанси, свързани с външния вид на царе, личности исторически или неизяснени исторически събития, да, или детайли от тях. И това е било изключително интересно. Аз съм се опитал в някои от книгите, хроники на подсъзнанието, например, да обхвана и да обобщя тези исторически моменти, неизвестния лик на някой от царете ни, как в поведението им, характерологичните особености, възстановени от хора, които са били в тяхното обкръжение. Едно пътуване във времето, което аз винаги го тествам след това. Има методи да се изолира фантазията от реалността. И когато тестът е показвал, че информацията е 80-90, понякога и 100%, съм я приемал. Всъщност хипнозата като метод да се достигне до такова ниво на съзнанието, крие ли опасност от точно такъв тип фантазия, която да се прояви? Няма да говоря за хипноза, защото аз не ползвам хипноза. В моята практика регресиите са на основата на медитация. Медитативната регресия е един по-щадящ метод, защото дава по-голяма свобода на личността и същевременно това е плюс и минус, защото се влиза по-трудно в ниво и по-лесно се излиза от ниво. Един сън. И плюс, и минус. Нека да го наречем управляем сън под въздействието на регресивния водач. Така че този сън може да бъде не задължително сън. Той може да бъде информационен поток, може да бъде мисъл, може да бъде чувство, може да бъде усещане. И затова някои, които идват на регресия, да се подложат на регресия, точният термин, и очакват да видят един филм, могат да бъдат и разочаровани, защото този филм може и да отсъства. Но могат да се появят информационни потоци, мисловни потоци. И ако човек тръгне по тази нишка и започне да я разплита, и колкото навлиза повече в ниво, мисълта може да прерасне във форма. Формата може да добие цвят. Цветът може да се одухотвори в фигури, личности. В един момент може да стигне и до филма регресия. Така че това са едни много тънки нюанси, казвам го с оглед на практиката. Тъй като масово се счита, че това е един филм. Не, не винаги е филм. Може да бъде и филм, но не винаги. Какъв е цветът на човешката душа? Различен. Различен. Може да си я представим в материално измерение. Човешката душа какво е? Човешката душа е едно енергийно, информационно, оцеляващо, неунищожимо поле, за което няма прегради, няма ограничения. Впрочем има, но тези прегради са вътре в душата, т.е. вътрешните ограничения. Тя може да бъде много ограничена. Може, има такива хора. Но тя може да бъде и разпростираща се, и обхващаща, и свързваща се с вселенската душа. Така че няма константно определение какво е душата. Така или иначе едно динамично информационно поле, един информационен склад, една голяма чувствителност, една голяма ранимост и оцеляване отвъд ограниченията. Ползвам рубриката на вашето предаване. А всъщност интуицията, връзката ли е с нашата душа? Интуицията е връзката с Бога. Интуицията е връзка с нашите духовни водачи, които ни подкрепят и за които някои ще ги нарекат ангел-пазители. Да, те са реалност. Духовни учители, да, те са реалност. То е едно и също, названието е различно. Да. Интуицията мига просветление, когато ние
Влизаме в този контакт, обикновено в трудни заплетени ситуации, когато търсим решение на проблем и не можем да го открием, блясък, решението ти идва като от нищото. И ти благодариш и не знаеш на кого да благодариш. Казваме, дойде ми идея, да, прозрение, проблесна. Но това не е ума. Всъщност, така, умът е мисълта. Умът е мисълта. Интуицията е пробив в информационния поток на ума. И то е един светъл пробив, един лъч. Затова тук е много добра тази дефиниция, която дава учителя Петър Дънов, който казва, интуицията е шепотът на Бога. И е много точно като проникновение на великия учител, български световен. Ние го търсим на толкова различни места, Бог. Често не можем да си го обясним, но всъщност да го търсим, може би, по-скоро в себе си. Е, Ботевото стихотворение. О, мой Боже, прави Боже, не ти, що си в небесата, а ти, що си в мене, Боже. В мен, в сърцето и душата. Къде е Божествената? Великите, гениалните поети са и пророци. Да. Не един, почти всички. И ние Бога можем да го търсим извън себе си. Много трудно ще го намерим. Извън нас. Ако го търсим само в себе си, пак няма да го намерим. Ние не сме Бога. Ние сме част от Него. Ние сме една малка частица. Душата е посредника между нас и Духа Всевишния. Този, който направлява пространството, времето, вселената, мултивселените, тази огромна територия, необозрима, необхватна и който е вътре в нея. За мен е било изключително интересно, когато съм провеждал регресии на хора, които в предишен живот, в предишно въплъщение, са се виждали на други планети, някои от тях се възстановявали спомени като извънземни. И то високо напреднали същества. Да не си мислим, че душата се въплъщава само в човешка плът. Тя може да има въплъщение, т.е. тя е мултифункционална. Въплъщение на други планети, на други форми на живот. Дори не е задължително да бъдат планети. Някога Слава Сиврюкова говореше убедително, че има живот и вътре в звездите, там, в плазмата. И така, когато съм провеждал регресии на хора, които са се виждали като високоразумни същества и съм ги питал, вие сте от друга цивилизация. Да, да, така е. Имате ли усещане за Бог? Да, имаме. А какво е Бога за вас? Това са още по-високоразумните от нас. Добре, те имат ли усещане за Бог? Да, имат. Кой е техния Бог? Още по-високо разумни цивилизации от тях. И така вървим по една пирамида. Пирамидата не е случайно случайен предмет, случайен символ. Там може много неща да говорим само за пирамидата. Нагоре, нагоре и в крайна сметка и най-висшите форми на живот имат представа за Бог. И този Бог вече не е висша цивилизация. Той вече е всеобхватния източник, огромен на разум, вселенския разум, мултивселенския разум, който е навсякъде. Изключим ли го, ние ограничаваме себе си, ние ще се рамкираме до тесните коловози, които ни налага съвремието, обкръжението от хора, техния мисловен капацитет, ние ставаме част от тях, но се откъсваме от Всевишния. Възможно е там да е и отвъдното. Може би има различни пространства, измерения, които ние, тъй като не познаваме, ги наричаме и обобщаваме в едно. Най-интересното е, че отвъдното има по-добра кореспонденция с Всевишния. Това ме е впечатлявало неведнъж. Имали сме регресии, когато душата, преминавайки в другия свят, нека така да го наречем, получава проникновение не само за своя небесен защитник, своя ангел-пазител, своя духовен учител, но и дори понякога визуална представа за Всевишния. И тук сега Ванга говори за това, Слава Сиврюкова говори за това, за Бог като едно
огромно светлинно сияние, кълбовидно сияние, изпълнено с разум, топлина, любов, любов е водещото, мъдрост, върховно познание за всичко. Така че от отвъдното е идвала информация, по-надежна дори, отколкото тук в нашите обяснения за Бога, защото там са и свързващите звена между отделните превъплъщения, там е и ключът към висшия разум в по-голяма, към една от вратите към него, един от порталите към него. Ние не можем да си го обясним. Толкова е могъща тази сила, че Слава Севрюкова казваше, ако аз достигна до Бог, той ще ме изпепели. Има ограничения. И по-добре да стигнем до някъде. Но да имаме представа и да не се съобразяваме, защото и да не пренебрегваме това, защото ние можем да живеем, все едно няма Бог. И в крайна сметка да разберем, че има в отвъдното. По-добре да живеем с представата, че има Бог и да се срещнем с Него в отвъдното. Говорите за медитативно състояние. Медитацията не е ли точно това изключване на ума, което да ни помогне да се свържем с интуицията, с този глас, който всъщност е точно гласът така. На Бог? И не само изключване на ума, медитацията е изключване и на ситивата. Ние имаме 5 ситива, които ни държат на штрек и те активизират ума. И когато започнем чрез регресия по пътя на медитацията, да ги изключваме. Първо затваряш очи, после говорът е тих, той е едва доловим. Ти не се напрягаш, той идва отвътре. Миризмата изчезва, вкуса, допира, не, няма. Навлизаш в другия свят, на вътрешната ситивност. Тогава ума постепенно се изключва. Той не може изцяло да бъде изключен. Винаги остава една част. И тогава можеш да стигнеш точно до това информационно поле, ако можеш, защото не всеки може. Не на всеки му се отдава това и можем да говорим и на тази тема. Господин Надев, нека да направим едно разграничение. Съзнание, подсъзнание, свръхсъзнание. Да. За нашите зрители и слушатели. Съзнанието е това, което ни държи тук в този свят. Ние чрез ума, чрез натрупаната информация, чрез спомените, чрез представите ни за света, чрез знанията, които имаме и опитностите, ние се вписваме в този свят чрез съзнанието. Подсъзнанието е онова, което стои дълбоко стаено в нас. Там е информационната банка на миналото. Или го наричат още кошче за информационни отпадъци. Те не са отпадъци. Кошче за информационни следи, нека така да наричам. Свръхсъзнанието, вече това е най-висшата форма на несъзнание, най-висшата форма на информация, която е свързана както с настоящето и миналото, така и с бъдещето. Най-вече с бъдещето. До тук науката изцяло е разгледала същината на съзнанието. Нещо ново едва ли можем да кажем. По отношение на подсъзнанието, след Фройд, Юнг и другите изследователи, много неща са казани и още се разкриват. Но свръхсъзнанието е за сега тера инкогнита. Науката не може да каже нищо. И за това, когато говорим за интуиция, от научена позиция няма обяснение. Дежавю няма обяснение. А има ли случайности? Случайност няма обяснение. Защото точно случайността, тя има свой вътрешен ред. Тя има своя структура. Случайността е пресечна точка на съдбовните движения, за които ние нямаме обяснение. Случайността е събиране на структурите на съдбата, които звучат алогично. Но логиката е толкова дълбока, че съзнанието не може да достигне до случайността, но подсъзнанието може. Както до интуицията, подсъзнанието може. Както до дежавю, подсъзнанието може.
А свръхсъзнанието може всичко, но още сме чираци в движението в тази огромна територия и пространство. Ние искаме да осъществим контакт с други светове. Науката работи. Изследват се екзопланети, с други думи да приведем на разбираем език, планети, които имат сходна среда като нашата, и вода, и кислород, и евентуално живот на въглеродно-клетъчна основа. И считаме, че това е животът. Не, не е само това животът. Те, учените, изследват и безсмъртието, искат да постигнат това. Но от етична гледна точка и от духовна гледна точка на вас как ви звучи? Ама то отдавна постигнато безсмъртието. Как ще го постигнем? Че ние сме си безсмъртни. Защото смъртта е друга форма на живот. После животът продължава. Може би страховете, които буди... Сега, само да внеса едно уточнение. Учените казват, безсмъртие в границите на този живот. Да. Безсмъртие в границите на този живот е една пълна безсмислица. Защото живота трябва да се реструктира, не думата, дайте ми я... Да се преструктурира. Преструктурира, живота трябва да се преструктурира, отново да се презареди, защото ние когато сме в плът, тази плът се изтощава. Да. Умът, мозъкът, който е посредник, нали... Това са все големи теми. Също се уморява и в един момент трябва да си почине, трябва да си освободим. Все едно, една ракета, която се движи с ракетата, тия многокасетъчните ракети, да. Изхвърля част от касетите от себе си, за да продължи. Така и ние изхвърляме тялото, за да продължи душата напред. Като че ли науката се е фокусирала върху точно тези материални... Грубо материално, за сега, на този етап. Това е доскорошната наука. Това е науката от... примерно 19-ти, 20-ти, ето и 21-ти век. Строго материалистичната. Която почти е достигнала до границите на възможностите. Е, има и още, много неща ще бъдат, но духа на тази наука е неразбираем за нея. Защото методологията, изследователските способи не сработват за проучването на духа. Разбира се, в наше време има такива сериозни изследвания, като тези на доктор Елизабет Кюблер-Рос, която проучва междинните състояния между живота и смъртта и успява да отдели 4 етапа на това преминаване. Доктор Реймънд Муди, който изследва живота отвъд живота, това са съвременни лекари, и то извън традициите, те са алтернативни изследователи. Сега, когато говорим за тези неща, това са алтернативни изследвания, държа да го подчертая. Да. И това им коства много на тези изследователи. Примерно, когато доктор Елизабет Кюблер-Рос натрупва огромна информация в нейния кабинет, най-ненадейно кабинетът ти е запален. Изгаря информацията. Някой няма интерес от това. Сриват я. Да. Минава време, и за миналия век тя е определена, доктор Елизабет Кюблер-Рос е определена за учен номер едно на Америка. Трябва да мине време, за да се осъзнаят нещата, да се погледне от разстояние. Впрочем, краят на един живот е една възможност да погледнем от разстояние на него. Да погледнем отгоре. И ако ние носим мъдростта в себе си, би трябвало непрекъснато да поглеждаме на себе си и на живота си отстрани. Много рядко го правим. А това дава друг ракурс и друг ориентир. Да гледаш на себе си отстрани. Виждаш много по-добре себе си. Виждаш слабостите. Обуздаваш егото. Егото е един добър приятел и опасен враг. Така е. Вие също сте от лекарска фамилия, от семейство. Да. Как гледате на терапевтичната сила? Много на отговорно. Изключително отговорно. И дължа много на баща ми като лекар, психиатър и невролог, който дълги години е стоял до мен, първоначално с скептицизъм и отрицание, и след това станахме върховни приятели и се разделихме като такива в този живот. Така че държа... Лечебната сила за хората каква е? Каква е ползата от регресията? Ще се запитат много от слушателите.
Аз не съм дошъл тук да правя реклама на регресията. Напротив, ни най-малко, но вие информация не за нея, да. Да, вие не приемате всеки да каже също така. Не, категорично не. Аз отсявам хората, които са се насочили към този вид информационно търсене, защото има много брутални хора, има и много нахални хора, за които ние говорихме за Бог, но за тях парите са Бог. И в един момент те казват: аз идвам да ми направиш регресия. Аз няма да ти направя регресия, ти ще я направиш. Как така? Ами аз ще ти помогна да я направиш. О, не, аз си плащам. Ти няма да си платиш за това да те направя. Ако ти не я направиш, аз нищо няма да направя. Разбирате ли? Това не е стока, това не е продукт. Да се простим с потребителския менталитет дори в тази област. Това е едно голямо изопачаване и да не отиваме на хора, които не са готови за това да им се разкриват неща, за които те дори могат да бъдат, да ги увредят тях. Ма няма да им се разкрие нищо. Просто няма. Те затварят пътя пред себе си. С грубо материалистически подход към този фин и деликатен проблем, защото регресията, проведена добре, разширява представите за човека. Кой е той? Откъде идва? Какво е постигнал? Какви слабости има? Каква е неговата карма? Какви са натрупваните през хилядолетия отклонения от пътя, които той продължава, тези грешки, които толкова са вдълбани в него, че не може да ги избегне. Ориентиране за това, кои са хората край нас, защо са те край нас, каква е мисията им, с какво ни помагат. Няма нито един враг, който да пречи. Врагът е безкрайно полезен. Той е алтернатива. Алтернатива на егото. Алтернатива на пътя ни. Той ни кара да се осъзнаем, да се замислим, да го разкодираме. Ако разкодираме врага, знаете ли колко неща ще излезат там? Толкова ценна, мъдра информация има. И това е най-трудното. Какво е в съвременния свят? Пускаме телевизора, дум, гръмваш врага си, ти го отстраняваш. И какво правиш? Ти го пращаш в другия живот, пак да дойде. Пълна дяволска, сатанинска представа за живота и смъртта. Живеем в объркан свят. Господин Нанев, път към какво е човешкият живот? Себепознание, усъвършенстване, просветление? Човешкият живот може да бъде разгледан и като път в една определена матрица. Това е най-баналното и най-масовото, за да бъда разбран, го казвам. Тоест в една схема, в едни контури, които го рамкират и които му налагат стил на живот от детската градина, от училище, навсякъде има постулати. Спазвай това, казармата вече я няма. Нали? Все още съществува семейния живот, родителите, приятелите, обществото, медиите, всичко това ни формира и ни рамкира в определен начин на мислене и световъзприемане. Това е човешкият живот, като живот, част от матрицата. Човешкият живот може да бъде и излизане от матрицата. Алтернативните изследвания правят точно това. Това ли е смисълът? За всеки си е негов смисъл. За мен е това. Да потърся отвъд познатото какво има. И отвъд него какво има. И тук има една много хубава мисъл, обичам класиците, на големия полски хуморист Станислав Ежилец. Казва: аз спаднах долу, стигнах до дъното и отдолу някой ми почука. Световете. А ние българите слигаме дъно, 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 безкрайни дъна и се оказа, че ние пробиваме матрицата с движение на този етап, с движение към дъното и откриване на нови хоризонти под дъното. Да, ще дойде време, когато да тръгнем и към тавана и там да пробиваме. За сега не. Идва с тези предавания. С този нов, различен, разчупен менталитет, когато съвременни, млади хора, които са инакомислещи, могат да променят
част от световъзприемането точно на младите, защото на тях е бъдещето. Така, това е мисията на това предаване. Всъщност, ако погледнем тези географски ширини, нека да поговорим за България. Какви са душите, които се прераждат тук? Характеризират ли се с нещо? Да. Много полярни души. Много противопоставящи се. Много извисени и много принизени. И това е полезно. Оказва се, че това е полезно. Полезно е, защото един магнитен полюс, който създава огромна енергия между тях, в една непрестанна битка, това сме българския народ, ние помежду си се индуцираме чрез крайности. От крайната извисеност до крайната простоватост. Нали? Тези светове понякога се разминават. Обикновено се разминават. Но те отключват и огромна енергия. И може би това е необходимо да го осъзнаем и да си го кажем и да не ги пренебрегваме тези, които са долу. Те са в основата. Те ни градят, те ни хранят. Врата към какво е прогресията? Към свръхсъзнанието. Защото големият прорицател, като Едгар Кейси, обичам го Едгар Кейси, и сега, когато работя едни книги за Атлантида, се опирам в някои от неговите прозрения, и не само него, и другите големите български прорицатели, те успяват да навлязат и в някои от подстъпите на свръхсъзнанието. Човек, навлизайки в съответното регресивно ниво, може да стигне и до свръхсъзнателни проникновения. И тогава говорим за прогресия. Тоест, да разгърнем тази страница на онова, което ни очаква. В началото аз ви говорих за предсказващи сънища. По време на сън може да се яви перспектива пред нас. Не всеки сън и не пред всеки. Но може, това се случва. Тя е свързана с нашия индивидуален живот, нали така? Това е свързано с нашата отвореност към световете. Ако ние сме отворени към тези светове, те се отварят към нас. Ако ние сме скептични, ние затваряме прохода към тях. Така че, колкото повече освободеност на духа, толкова по-голям простор пред духа е. И по-голяма възможност за реализиране на личността в духовен план. Така че, прогресията е едно мимолетно надничане. Тя е кратка, за разлика от регресията. Прогресията е като един контакт със света, със световете, примерно със света на отвъдното. С отвъдното не можеш да правиш в, примерно, медитативен контакт, ако ти си медиум, дълги информационни връзки. Това е уморителен процес, много уморителен. Така е и при прогресия. Там са кратки нещата и е много важно в предварителната подготовка да се осмислят, да се структурират въпросите, за да се получи адекватна информация на нашите очаквания и да бъде точна. Така че да не възлагаме усещане, че прогресията ще ни реши нещата. Тя ще ги реши дотолкова, доколкото да ни даде насока. Народните приказки. Вървял героя, юнака, вървял по един път в една гора. Пътят се разклонил на две страни. От дясната страна имало череп на кон, от лявата страна имало череп на крава. Той се чудил на къде да продължи. Ако тръгне в дясно, един път го чака. Ако тръгне в ляво, друг път го чака. Е, точно тук прогресията може да каже: тръгни по този път, няма да те подведе. Но не и да те разкрие какво има всичко, което се състои, е заложено в съдбата си, когато се движиш по този път. Ориентир. Вие имате огромен принос към популяризирането на Слава Севрюкова. Предупреждавайте младите хора, които са зад граница, някъде от 2022 година до към 2025, всеки да се е прибрал в България. Да. Да си идват тук, защото започват едни световни катаклизми и там, където е земя, няма да бъде повече земя.
Ако трябва да актуализирам това пророчество, аз съм попадал и на други негови версии, в които Слава разширява хоризонта на предсказанието. Тя дори казва 2025, най-късно до 2028 година. Защото после няма да е невъзможно, но ще бъде много трудно. Не зная какво се крие за това предсказание. Някога, когато почна COVID-пандемията, първата ми мисъл беше, ето това е. Да, ма тя мина и отмина и сега новите COVID-и, които идват, едва ли ще бъдат толкова страховите. Ние сме преодолели психологическата бариера, страхът, ние говорихме за страхът, вече не е толкова страшен. И при това имаме и някаква закалка, ние изградихме някаква устойчивост към този вирус. Е, може да подготвят и по-страшни вируси и да ни ги стоварят, малко да ни поограничат, много да ни се разпростираме и да ни претоварваме тази многострадална земя. Но след време, когато почнаха тези войни в нашето десетилетие, си казвах, дали не е това, дали няма да има още нещо. Не знае. Не знае какво. Тя никога не е уточнявала. Подсказва за катаклизми. Да, подсказва. Защото само да помислим, теоретично, пази Боже да не се състои, но то някога ще се състои. Ние имаме мегавулкани, които са дремещи мегавулкани. Йеллоустоун, един от най-страшните супервулкани, да. Който напоследък все повече, не искам да плаша никого, но изследователите показват как все по-често се разтърсва едно избухване на супервулкан. Знаете ли какво означава? 10 метра пепел. Нова ледена епоха. Нова ледена епоха в глобален мащаб. Не само за Америка, Калифорния. Да. Не само. И спират самолетни полети. Спират, не могат да пътуват. Двигатели с вътрешно горение няма да работят. Към какво трябва да се върнем? Към конската и волската мини, нямаме коне и волове, а сме толкова много, че няма да ни стигнат. Може би трябва да се върнем към пещерите? Е, така е оцелявало човечеството при мега изпитанията, които са сполитали многократно човешкия род. Дано да бъркам, не казвам, че е това, което Слава предвижда. Просто това ми е най-големия страх лично на мене. Не страх, най-големото притеснение. Но така или иначе предстои, някога ще се случи. Само да се замислим. Ще бъде изпитание за нас, като души. За цялото човечество. Само да се замислим. Някога човешкият род е бил по-устойчив, отколкото сега, на подобен тип изпитание. Знаете ли защо? Защото с глобализацията, нищо против, нали, добре е, но ние сме обвързани, държавите са обвързани. Ние купуваме и внасяме продукции. При нас в България, от Македония, от Гърция, от Турция, от къде ли? Не. Тези продукти спират. Производството ни е ограничено. Как ще оцелеем? Когато нямаме транспорт, как ще оцелеем? А някога затвореното земеделие на нашите баби и дядовци, които се обработват и оцеляват от градинката си, от дворчето, от нивата, дават възможност да се самосъхранят. Така че глобализацията води до една. Никой не разсъждава сякаш за това. Стилата са притъпени в общия хор на възхвала. Глобализацията има една червена лампичка на супер уязвимост при глобална мегакатастрофа. Да, трябва да се мисли и за това. Която може да бъде също отклоняване оста на Земята, за което също говори Слава Севрюкова. И Кейси. Да. И което е ставало неведнъж и периодично се извършва. Затоплянето. Това е една голяма тема. Вдигането на океанското ниво. Имам чувството, че напоследък тези глобални промени в климатичния резонанс са толкова силни и толкова активни и те растат. Покачването на океанското ниво сякаш расте с растежа на цените. Толкова неудържимо напоследък. Ма вижте какви лета. Вижте каква топлина, необичайна. Децата вече, младото поколение, не виждат сняг. Повод е да се замислим. По-притеснително ли е от потенциалната трета световна война? Ами, ние тая война си я водим по най-лошия начин. За съжаление. Да.
по най-лошия и за това, че не се, нека да си го кажем в това студио, в други студия са ми го изрязвали това като разсъждение, че не се вземат сериозни мерки, за да се спре глобалното затопляне. Примерно, най-елементарният пример. 21 век ни даде електромобила. Ами, я махнете данъците на електромобилите, я ги направете безплатни. Какво става? Ще намалим рязко въглеродния двуокис или диоксид, както е модерно да се казва сега. Планетата може да задържи температурата на болната, страдаща Земя, която вдига температура. Точно това става. Земята страда. Тя е жив организъм. Тя повишава температурата си на болно същество. Уви, това става. Защо не се предприемат тия мерки? Все по-ясно защо. Ами тогава арабските страни, които произвеждат петрол, от какво ще оцелеят? Така сме навързани, че разплитането на част от възела завързва нови. А дали Тесла не е имал лекарство за нашата планета? Имал е, Тесла е имал, обаче е твърде рано изпреварил времето и това му е коствало много, но някъде стоят в архивите неговите открития. Ще дойде време да се реализират. Господин Нанев, какво е важно да чуят нашите зрители и слушатели сега? Към българите, ако се обърнат, имате възможност да... Времената са смутни, много динамични. С какво да се сбогуваме и какво е важно да съхраним тук и сега? Може би най-важното е да не бъдем ние самите толкова смутни в отчаяната си динамичност, а някак си да овладеем живота си, да овладеем себе си, да преосмислим стойностите в този живот, да не приемаме модела, който ни се налага на всяка цена, консуматорския модел. Не всичко е продукт. Не всичко е консумация и после изхвърляш. Има нещо, което остава. Има нещо, което е вечно. И това вечно е човешката душа. Да не я игнорираме. Да я привърнем в свой приятел. Много е трудно. Има вътре голяма опозиция във всеки един от нас. Константата, ограничението, това не може, това не е възможно, това е абсурдно. Ти си луд, за да го направиш. Е, това могат да отчаят. Това може да отчая много хора, да ги обесърчи, а напрегнатото битие, което изисква да работиш, да изхранваш себе си, близките си, те вкарва все повече в тази матрица. И е опасно да те обрече да не успееш да се реализираш така, както би могъл. Така че това, което имам като послание, е към българите. Ние сме различни от другите народи. Ние сме не само много стар народ, но и много мъдър народ. Ние сме устойчив народ. Ние можем все още да мислим с ума си, което е явление в нашето време. Да. Ние можем да мислим нестандартно, което пак е явление, алтернативно, пак е явление. Запазете оригиналността на мисленето, оригиналност като търсене, оригиналност като намиране в света, който е много по-богат от това, което ни се представя, като реализация в междучовешките отношения с доброта, любов, сърдечност, разбиране на другия, дори и на врага. Много ви благодаря за всичко това, което успяхме в това кратко време да дадем като послание, защото всяка една дума от вас звучеше наистина като послание, дълбоко, защото ние като че ли много шумно се стремим към тишината. Много добре го казахте. В днешно време имаме нужда да чуваме хора като вас, които имат възможността да погледнат в други светове. Благодаря ви, че ни отведохте в тези светове. За мен беше удоволствие. Ще се радвам да гостувате отново, за да поговорим за феномените, за толкова много неща има, за които можем да говорим. Само да вметна, вие го казахте чудесно, шума, ние живеем в едно много шумно време, а шумът в голяма степен пречи на интелекта, пречи, той смущава, той отклонява и създава други резонанси. Да навлезем вътре в тишината на душата, тя ще ни върне към
естествения интелект, който е толкова дефицитен, та трябва да търсим изкуствен. Благодаря. И аз благодаря. Там в душата са отговорите, там в тишината са отговорите. Много ви благодаря, че бяхте с нас. Довиждане и до нови срещи!